И здравейте хора, аз съм Infinity и днес ще ви покажа как да си свалите хак за Minecraft 1.9 или по-точно наречено Worst. Първо си отваряте търсачката и пишете Worst. Може да ви излезат изнаденици, но как и да е. Влизате тук. И си избирате една версия от 1.9, 1.8, 1.7. В случая аз имам 1.8, 1.7 не ми трябва. Сега ще сваля 1.9. И отивате на Download. В случая аз вече съм си я свалил, за да тествам дали работи и работи. Но сега ще я направя наново за вас. Да ви покажа как става всичко. Това го чаках много време. Ако се чудите дали има вируси в този хак, няма. Само да знаете, няма вируси никакви. Добре. После отивате на отвори. И тук това са ви някои неща. В WinRAR архив нещо ми става. Отивате на отваряне на местоположението на файла, като цъкнете Minecraft с десен бутон. Ще ви излезне това, но ви отивате назад един път и влизате на версии. В случая това е Worst 1.8. Сега отваряме това, изтегляме папката и готово. Затваряме и отиваме в Minecraft. Ето, излиза веднага Release Worst 1.9x Worst клиент. Само секунда. Мисля, че трябва да пазя. И така, малко се наложи да пазна клипа, но както и да е. Тук ви пише Worst клиент и давате Play. Всичко става бързо, лесно и нямате никакви проблеми. Изчаквате този лоудинг. Малко повече се чака при мен, но както и да е. Тъй като не съм с хубавата видеокарта, която е Nvidia, аз съм си с обикновената процесорска. И така. Секунда, че се е бъгнала. Така. Примерно да влезем в някой сървър. Обаче проблем, защото така правя ревю. Така че влизам на този дет съм се го направил Worst. Чакам. Ето. Малко ще ви лагва от начало. Така. Бива. Да. И като натиснете Ctrl ви отваря менюто с тези неща. Чакайте секунда. А като натиснете Escape и ви връща назад. Всичко сега ще цъкна. Искам да видя какво ще стане като цъкна всичко. What? Добре, ще ги изключа, защото нещо се бъгна.
Чакай, Cave Finder. Това е вода. Също предлагайте в кой сървър да играя или аз ще реша. Я пак. Може да наравим. Също може да кача днес на... чакай, как се каже? О, спалня. На GeHost някоя игра. Добре. Какво? Това е яко. Сега ще търся огромна гъба. Защото пише, че в новия апдейт може да се спавнат огромни гъби. Нещо не мога да намеря, както да е. Това ще е за видеото. Надявам се да ви е харесало и да съм ви помогнала и ще се видим в следващия клип и до скоро.